И така, здравейте хора, сме в тези и днес ще снимаме клипче на 60 секунди. Защото значи никой не иска, аз искам да ви направя гадно. И протезем с цялата вода и цялото семейство. И тук до мен са хората от предишното видео на Brawl Stars, но те май не искат да си говорят нещо. Искаме. Не знам. Кома иска да ти като звяр, бе? Ми, че не съм тъгъв. Задница отново тука. Стига бе задница. Задница не е младя от групата. Злор заема всичките места, бе. Как Долор, бе? Мейджин заема 3 места, Долор заема 2. И ти ми 2. Мога да ги взема заедно в комплект. Да, ма Долор не може вземиш. Не Долор. Колко е едно клипче на Рос на той? Валери, ти си ги гледал всичките, кажи ми. Добре, ще седя тук, защото нямам време. Добре, силно по 10 минути. Това ще е май много дълго. Така, значи ще им давам вода и храна през... Колко време ще им давам? Ще им давам през... През 4... Как през 7, бе? През 7, на 7 ден им давам. Стига, бе, една седмица без храна и вода, аз ще покясвам на първия ден, бе. Днес ли бъде с камато, бе? Така още няма да им дам. О, взел съм. А, имам много малко храна и вода, човек. Имам 2 супи. А, имам 3 шета вода. Кой човек не съм взел, че ми? Което пак не е достатъчно. Бойскаут. Не, май не ги взех. Тук не може да ги фърля. Добре. Така. Между другото, премигванията са от играта. А не от телефона. Така, на ден 4 съм, ще им дам вода. Сам вода ще им дам. А да те не си? А, Мери Джейн може да изпрати лъжа. С Мери Джейн не ми трябва. За какво ми е Мери Джейн? Ден 5. Ще дам само на Тед и на Тими. Жените да се мъчат. Хаштаг мъже. Напишете долу в коментарите хаштаг мъже. И ще получите... Благодаря. И ще получите топлина в сърце. А ти ме пак може да изпрача Мери Джейн. Ами, благодаря. Топлина в сърцето. Ще получите топлина в сърцето. Добре, аре ще нахраня само долов. Значи че няма да яде. Какво Майнкрафт? Не. Октодат. О, Октодат! Октопода баща, вие играли ли сте я? Може да сме играли. Видели си на Готика планетата? Офи, аз ще играя Октодат. Там дете. Не. Аз след това път ще изтратя долу, няма да забравя. Ай, кажете, маската с максиската. Ден 9. Ден 9. Ти ще какво калеченце, бе? Аз ще я съм изгодим. Между другото, The End, човек. Мазен The End. Кой ден, бе? На ден 10, човек. Така, както не съм правил клипче за 1 април, това сигурно ще бъде клипче за 1 април. Днес кога април сме? Така, първа пълзка сега на 5 април. Ето, умряхме на 10 ден. Сега и до тук ще спър клипчето. Дано да ви е харесал, оставете по един лайк. За моята шегичка. Много съм забавен. И снимам още едно клипче. И чао.